След една година Васил вече е убеден, че властите имат специална мисия за дупките по пътя – да изхранват населението. Особено по време на криза и растяща безработица, в дупките може да се засаждат растения. Проверяваме какво ще се побере в една от малките дупки с размери 1,50 на 60, дълбочина 20 см. Нямаме нужда дори и от мотика, защото дупката е готова за директна употреба. Вие виждате, че картофите напълно се покриха. Достатъчно е да чакаме вече кога да ги загърнем и ще видим дали Агенция пътна инфраструктура ще направи нещо по въпроса. Надявам се да минава да ги полива поне. Пътят от Перник за София може и да е демонстрация в реално време на лунната разходка и дори не е нужен луноход. А става и за съвсем прозаични спортни дисциплини, като голф или слалом. Преброихме, че дупките от Перник до София са общо около 600, на тяхната територия се равнява на около 4 футболни игрища, което значи, че стават и за практикуване на футбол. Това е една от големите дупки. Размери 3,30 на 3,30, дълбочина 30 см. Само да кажа колко остава за движението на автомобилите по правилника за движение по пътищата. Само да кажа, че остават само 1 метър остава за движение на автомобилите. Вие виждате какво става. Значи продължаваме с следващата, която е само на няколко сантиметра. Следващата дупка. 60 сантиметра. Васил мисли да разработи този лидер сред дупките като рибарник, а може и като тайник. Тук може да скриеме наглите, тук може да скрием октопода, тук може да скрием всичките факири, но по-големи факири от перничани и софиянци, които напускат София, няма. Затова перничани могат да открият и школа за пилоти от Формула 1, ако разбира се успяват да си плащат разходите за ремонт. За BTV новините, Мария Савкова.